Като цяло да общуваш на един разбираем език на теми като любов, дисциплина, кураж, родителство не е никак лесна задача, но автора успява да постигне точно това. Свикнали сме да имаме всичко сега, на момента, във вида и във формата, в която го искаме и най-вече без съпротива, без затруднения и без мрънкане. Неестествено е, например, да отложиш насладата за по-късен момент и да се заемеш с нещо, което изисква вниманието ти сега и веднага. Неестествено е също така да се сблъскаш и с проблемите си и да ги решиш, особено ако можеш да се правиш, че тя ги няма. Талант предполага, че едни го могат, а други не. Вселената, този трамплин, е била разтлана пред нас, за да бъде път, по който ние, един по един, трябва да минем. Благодатта ни помага да не се препъваме по този път. Тя ни прави сигурни, че сме добре дошли. И какво повече можем да искаме.